Здравейте отново, доктор Митов, много ми е приятно Здравейте! да ви попитам каква е разликата между различните видове дентални импланти. Основната разлика е в възможността за натоварване на имплантите, т.е. коя система имплантологична може да бъде натоварена, след колко време. И другата разлика между различните видове импланти е преживяемостта на имплантите. Има ли значение марката и произходът на импланта? Произходът и марката на имплантите имат ключово значение, тъй като тъй наречените качествени импланти имат много изследвания, които са правени с тях, съответно са подобрени, са усъвършенствани до степен, която не дават никаква костна загуба и имат много голяма биопоносимост спрямо околните тъкани. А как да изберем клиника за дентални импланти? На какво да обърнем внимание? Ключовото значение е опитността на съответният доктор, който ще извърши вашата манипулация от една страна, от друга страна другото ключово значение е съответно материалите, с които работят. А какво включва цената на денталния имплант и има ли скрити разходи? Що се касае за цената на зъбния имплант, тя включва поставянето на самият имплант, поставяне на надстройката и съответно коронката или конструкцията върху импланта, т.е. цената включва всичко. И тя е крайна, няма нищо, което да е скрито. Каква е разликата между евтин и висококачествен имплант? При евтиния имплант ще имате костна загуба, която ще бъде силно наблюдавана през първата и втората година след поставянето. И евтиния имплант ще бъде по-малко толерантен при хората, които пушат цигари. Какво значение има за имплантите, ако клиниката има собствена зъботехническа лаборатория? Значенията за клиниката са по-малки, отколкото за пациента. За клиниката значението е, ако се изработват индивидуализирани надстройки, които са специфични спрямо всеки отделен пациент. От една страна, от друга за пациента има по-голяма стойност от гледна точка на това, че позволяват по-бързо и по-прецизно изработване на крайна или временна конструкция. Как имплантите влияят на захапката и дъвченето? Имплантите възстановяват захапката, възстановяват способността ви да дъвчете, т.е. те подобряват вашето самочувствие, възстановяват вашата функция, по този начин влияят. Може ли имплантът да изглежда като естествен зъб? Може да се чувства като естествен зъб, макар че импланта има разлика с естествените зъби, от гледна точка на това, че не може да определяте силата, с която затваряте, силата, с която дъвчете, но да, може да възстанови функцията и да се чувствате по начин, по който бихте се чувствал с ваш естествен зъб. Каква поддръжка изискват имплантите в дългосрочен план? В дългосрочен план имплантите изискват много добра поддръжка у дома, т.е. много добра хигиена, която е индивидуално обяснена на всеки отделен пациент от една страна. От друга страна, в зависимост от причината, поради която пациентът си е загубил зъбите, се определя индивидуално срока за неговата профилактика, която може да е от 2 пъти годишно до 4 пъти годишно.